Добре дошли на моя канал Мари Таро. Днес за всички вас ще направя един разклад на име пауза или край. Решила съм да проверя вашите отношения, докъде са стигнали, дали това е краят, дали има шанс и надежда за ново начало. Хайде, нека да проверим. Намислете си любимия човек, представете си го, за да можем да се опитаме да уловим неговата енергия. И искам да ви предупредя, че това е колективна енергия, която няма да резонира за всеки, така че да гледат тези, които се препознават в ситуацията. Благодаря ви. Първият въпрос, който зададох, е в каква енергия се намира в момента човека, за когото питаме. Това е мага. Мага, който обаче се намира в позиция на... В момента е неудовлетворен от решенията си, от живота си. Манипулациите, които се е опитвал да прави спрямо вас, са се провалили. Той в момента се чувства объркан, чувства се несигурен, нестабилен, сблъсква се със своите си вътрешни лоши качества, черти на характера, с които той искал да властва, искал е да ви притежава, искал е да ви управлява, и в един момент се оказва, че това е невъзможно. Маговите са хора, които са много чаровни, много симпатични, много харизматични, но те не са постоянни, те не са сериозни. Това са хора, които не са готови да поемат отговорност за постъпките си, за действията си, и когато усетят трудност, когато усетят несигурност, бягат. И в случая този господин се намира в положение, в което е объркан. Няма да се очудя дори да е изпаднал в някаква зависимост, дали е алкохолна, дали наркотична или някаква друга зависимост, но този човек не е в нормалната си енергия. Нуждае се да вземе своите решения, нуждае се да направи избор в живота си. И също така виждаме, че в момента е както на физическо, така и на емоционално разстояние от вас. Необходимо му е да помисли, необходимо му е наистина да израсне духовно. Дали ще успее да го направи, зависи много от неговия характер и от неговите цели. Но определено никак не е приятно положението, в което го намираме. Втори въпрос – неговите мисли и чувства. Определено този човек е апатичен, изпаднал е в лека депресия, разочарован от живота, разочарован от това какво му се случва, може дори да е сърдит на някой. Изпаднал е в една носталгия по миналото, в едни спомени, какво е било преди, как е живял, и сега в момента такава носталгия го е налегнала, че на този етап дори не вижда шансовете, които му предлага Вселената. За някой от вас това ще бъде семейен мъж, който има съпруга, който е семейен, а може да бъде и мъж, който е претърпял раздяла или развод със съпругата си и в момента е изпаднал в една депресия, в една апатия и в една носталгия по миналото. Може би съжалява, може би иска да се извини и да поднесе своите извинения, но дали ще му стигне смелостта, има едно но. Следващият въпрос, който зададох, е: иска ли те обратно, липсваш ли му? Мили мои, той е обсебен от вас. По дявола той буквално е болен по вас, но това обсебване, това желание, това страстна, това привързване е толкова нездравословно, толкова болезнено. Нито за него е добре, нито за вас е добре, защото тази дива страст, това желание да ви притежава на всяка цена, излиза извън нормалните граници. Това общуване не е нормално за стабилна връзка. Това е обсебващо чувство. Той наистина е обсебен от мисли за вас. Не може наистина да спре да мисли за вас, но неговите страсти и желания са буквално са тиранични, буквално са демонични. Той иска да ви притежава, но да сте като негова собственост, да сте
подчинена на него, той да управлява, той да властва. Ние го видяхме в входната енергия на мага. Това са тези хора. Те искат да определят правилата на играта. Което мисля, че за дамите никак не е приятно в такава ситуация. Вие не сте кукла в неговите ръце, не сте играчка в неговите ръце. Иска да ви се обади, иска да ви пише, иска да ви потърси, да ви намери, но същевременно е застинал в едно такова положение, в което не е сигурен дали да го направи, защото доста се е умотал в собствените си илюзии, в собствените си страхове, в собствените си зависимости, че на този етап той дори не вижда пътя, в който трябва да поеме, не вижда, не може да погледне нещата от друг ъгъл, от друга гледна точка, голям инат е, навил си на пръста там, че иска нещо и не иска да промени мисленето си, не иска да промени гледната си точка. Много трябва да работи върху характера си този човек и върху разбиранията си, за да може да излезе от тази ситуация, в която се намира. Следващият въпрос, който зададох: ще направи ли първа стъпка към вас, за да се сдобрите? Определено ще направи. Определено ще ви потърси. Ще ви предложи да излезете заедно или даже може да се срещнете на събиране, на някакво празненство. Няма да се очудя да варира и за вас варианта, в който вие да сте на работното място колеги и същевременно връзката да ви е тайна и да е обвързана точно с това. Любов на работното място. Също така излиза индикация и за мъж, който тъгува за съпругата си, тъгува за развалените си брачни отношения и има желание да се появи, да предложи да работят върху отношенията си, да предложи да променят нещата и наистина да предложи едно ново начало за вас. Но доколко той е готов за това ново начало, тук в предните карти видяхме, че той има доста проблеми, върху които трябва да поработи и доста лоши черти, които трябва да изчисти, за да може наистина да ви предложи на вас нещо ново, нещо различно, нещо, което наистина да скрепи връзката ви. Но определено мислите му са в тази посока. Има желание за ново начало, има желание за развитие на нещата, но тази тройка чаши малко ме притеснява, защото символизира за тайна връзка, за любовен триъгълник, което също е индикация, че той ако се върне при вас и вие сте тайната жена, той има желание да си останат тайни вашите отношения. Което мисля, че вас не би ви било изгодно. Неизбежен е въпросът и как ще се развият вашите отношения до 3-4 месеца. Определено, наистина, съдбоносни ще бъде това развитие, мили мои, но то ще бъде в колелото на съдбата, ще се завърти в посока, в която да се разделите. В посока, в която да сте на разстояние един от друг. Защото тази връзка няма бъдеще по начина, по който този човек иска, по начина, по който той се чувства. Няма нито определено някой от вас ще тъгува наистина за загубената връзка, но може би това трябва да бъде именно мъжът, защото той е сгрешил и той е направил нещата, за да стигнат до тук, да се разбият тези отношения. Определено до 3-4 месеца тези отношения ще приключат и наистина и двамата ще имате нужда да се оттеглите един от друг и да лекувате раните си. Изтеглих съвет за всички вас, които се препознавате в тази ситуация и какво ви съветват картите. Това е наистина много болезнен за вас кърмичен урок, в който картите ви съветват да се научите урока, да си направите необходимите изводи, да спрете с лъжите, с измамите, с илюзиите, с мислите, че тази връзка има бъдеще, че може тайна връзка да бъде поддържана или ако не е тайна, пък изобщо без промяна, че може да бъде поддържана. Не, мили мои, това е невъзможно. Помислете за себе си, помислете за вашето саморазвитие, за вашето ново начало, което също и на дъното на колодата се вижда ново начало и не позволявайте този човек повече да разрушава живота ви и да ви лъжи с илюзии, с лъжи, с манипулации. Не, урока вие сте си го научили, време е да продължите напред. Благодаря ви, че изгледахте до край. Обичам ви.